Здравейте, хора! Днес ще играем нещо много интересно, а именно всеки един крафт ще бъде супер малък. Да, беше много интересно. Изгледайте видеото до край, но преди това искам да ви кажа, че това видео е тук благодарение на Кубети. Отново ви представям техният нов вкус, а именно Кубети Sweet Corn. Сега ще го отворим отново да го пробваме, защото наистина е брутален. Пробваме. И да, всеки път са Power и Power. О, това пакет ще свърши бързо. Но въпросът е, искам и вие да го пробвате, защото наистина е брутално. Сигурен съм, че в повечето магазини, които са около вас, може да го намерите. Така че пробвайте Кубети Sweet Corn, струва си. Казвам ви, а сега ги казал, продължавайте напред с клипа. И така, вече сме тук и what? Виждаме в чата, в този вилидж. Изглежда странно. В вилидж ми говорят, не знам, няма значение. Вече сме тук и аз съм готов да си похапна малко Кубети, така да е. О, да. Но няма значение. Сега трябва да разберем каква ни е целта в този чалендж, но първо естествено ще вземем малко дърво. А, можем да видим, че ето тук можем да крафтваме нашите къстъм предмети. Но съм почти сигурен, че не ни трябва анвил за абсолютно всичко, нали? Ще си направим крафтинг тейбъл и нека видим. Добре, трябва ни анвил. Това не ми харесва. Така, взимаме си този крафтинг тейбъл и нека потегляме на някъде. О! О! Ето за какво село са говорили! Буквално беше на 20 блока от нас и тук даже има и джунгла! Окей, добре. Добре. Явно за това село говореха. Ето тук чата по-нагоре. Добре, имаме си легло, окей, супер. Имаме храна, това сигурно ще помогне доста. Да, дай ми малко храна за вкъщи. И предполагам тук някъде ще трябва да намерим нещо, което да ни помогне. Така, имаме сигурно с доста храна. Искам да намеря място, където може да има нещо интересно. Може би някой от тези къщи ще има чест. Тук. О, хеллоу. Хеллоу, добре, какво има? Добре, тук имат хляб и анвили. Очевидно, анвилите няма да са проблем. Добре, не можеш ли просто да ми дадеш желязо? Това ще да ми улесни живота малко повече. Добре, знаете ли какво? Знаете ли какво? Аз съм повече доволен. Аз съм повече доволен. Така, чай, даже вече не мога да говоря. Добре, ще ни трябва малко дърво. Предлагам да крафтваме първите неща, именно брадва, кирка и меч. Ако не се лъжа, нека видим. Да, брадва, кирка и меч, и то дървени. Добре, интересно. Така, директно. Крафтвам кирката, брадвата и един меч. Добре, сега нека видим. Вече ми е интересно да видя какво ще стане. Така, взимаме първото нещо и получаваме Tiny Wooden Pickaxe. Ще направим абсолютно всичко тайни и тогава ще започнем да ги тестваме. Така, Tiny Wooden Sword. Окей, добре, сега въпрос. Да, мисля, че разбрах какво прави брадвата. Добре, лек проблем. Извинявам се, село. Не бях виновен аз. Добре, оправете се. Не бях виновен, наистина обещавам. Добре, окей. Чакай, като щупиме нещо. Добре, като щупиме блок, явно брадата прави огън. Добре, разбрах. Какво прави меча? Makes things fly. О, не, това имам чувство, че знам какво ще направи. Оп, да. Да. Да, беше подразбираемо. Нека видим какво прави кирката. Оп, това мисля, че ще ми помогне. Добре, това със сигурност ми помогна с камък. О, аз нямам думи. Това е най-великият мод, който сме играли. Буквално всичко ще бъде толкова по-хубаво. А ти, ако може, полети. На къде отиде? А, ти оцеля. Добре, ти лети. Шанс. Нека всички овце да бъдат долу. Чао, чао. Трябва ми малко храна. Всъщност, имаме предостатъчно храна, но няма значение. Искам още храна. Селени, май има лек проблем с къщата ви. Извинявам се. Извинявам се много. А ти? Да, всъщност, мисля, че намерих комбо. Мога да направя нещо да гори и след това да го изхвърля. А, с меча! Чакай! Е, не! Не, гора! Добре, това не е добра идея! Това не е добра идея! Няма да използвам тази брада повече. О, не, запалих цялата гора. Знаете ли какво? Това беше достатъчно. Да, това беше достатъчно. Мисля, че е време да направим и каменните неща и лека по лека да билдаме напред за Iron и Diamond нещата. Правя си нов крафтинг тейбъл, така, мерси! И нека си направим нашата брадва, нашата кирка и един хубав меч. Мерси. Ка, бам, бам. Вече имаме тайни меч, тайни стон акс и тайни каменна кирка. Нека видим какво прави това. Добре, този път можем да ще... По дяволите, не очаквах. Добре, това отиде до бедрок. Какво по дяволите? Точно казах, вече можем да чупим неща. Нека видим какво става. О, не. О, не. Така, разбрах. Явно това нещо пуска бомба. Какво е това? Мунстон. Добре. Мунен камък.
Да, това не помага много. А, така, а какво пише на кирката? По-малкото не винаги е по-лошо. Да, да, точно така, ама това ми изгледа доста голямо, не знам, не знам за какво ми говорят. На мен ми изгледа доста голяма кирката, наистина, голяма е. Така, няма значение. Нека щупим. О, какво? What? Добре, чакай, а сега? Не, чупи. Добре, това изглежда брутално. Това изглежда брутално, но не мисля, че ни помагам. А, чупи всички орове и ги смелтва. Това е брутално. Окей, добре, а какво е това? Не, имаме меч, с който можем да се изстрелваме и да летим. Това не е добре. Това не е добре. Искам да отида тук. Добре, окей. И също чупим, като се изстреляме с него. Не, разкарай се. Бам. Добре, достатъчно. Нека се тръгна. Да, както можем да видим, малкото е по-добро. Точно така. Добре, знаете ли какво? Мисля да отида насам. А, добре, ако може да се кача нагоре. Не, разкарай се. Добре, ти ще умреш. Ти! О не, забравих. И не умря. Добре, знаеш какво? Слагам си легло. Може ли да спа? Мерси, това ще е по-добре. И ще си хапна малко кубети. Аз нямам думи, не знам какво слуша. Така, аз се тръгвам обаче. Искам да отида тук. Така. Наистина усещам как някой път просто ще се забия в земята и ще умра. Знаете ли какво? Мисля да слезем. Ето, там. Окей, така, добре, всичко изгледа точно. Не! И меча също ли чупи? И то както трябва. Добре, интересно. Демек, ако направя така. Нямам думи! Толкова ли ми беше трудно да намеря диаманти? Толкова! Окей, добре. What the fuck? Но обаче има лек проблем. Не мисля, че искам да ги тествам по-надолу, защото съм почти сигурен, че... Така, чакайте малко. Да, чупи бедрок, няма да го тестваме по-надолу. Имам 20 диаманта, толкова за сега ми стига. Аз ще се кача малко по-нагоре. Ако може, ето тук. Искам сега желязо. Още диаманти и желязо! Разхаляйте се! Аз нямам думи. Така. Ние станахме 16-ти левел. Добре, знаеш какво? Ето този меч би ми помогнал в момента. Мерси. Така, това би ми помогнал доста. Мале, колко желязо събрахме. Вече имаме над един стак желязо. Това е брутално. Така, сега ще се кача ето тук при теб. Само за да те нап... Така, и за ти ако може. Къде отиде изобщо? Откъде ме стреля вече? Добре, май умря. Да, виждам костите. Добре, знаете ли какво? Целаме си крафтинг тейбъла. Мисля, че е време да направим следващото нещо. Аз дори не мога да повярвам. Прогресираме толкова бързо. Чак ми харесва. Така, трябва да направим Iron Pickaxe с Anvil-а. Окей, добре. Добре. Нека си изчистим само нещата от инвентара, които не ми трябват със сигурност. Така, мерси. И мисля, че е време да видим какво правят железните айтами. Правим брадва, правим кирка и правим отново един меч. Така, направихме и трите неща. Сега мисля, че е време да разберем. О, не. Виждам какво прави. Това не знам дали ми харесва. Чакай. Всъщност, мога ли да щупа? Мисля, че можем да чупим с брадата. Така, всичко е точно. Добре, окей, получаваме крафтинг тейбъл. Сега, като натисна десен бутон, пока, че ще експлодира. Добре. Това не ми харесва. Това наби ли ни демидж всъщност? А не, това не ни бие демидж. Демек, можем просто да си стрелваме нагоре и да демиджваме тези нещата около нас. Така ще можем да чупиме кулите в фенда. Нека сега си направя обаче малко храна. Така, мерси. Да има за вкъщи. Сега, десният бутон на меча прави черна дупка, а кирката... Mining Explosions! Добре, демек, като чупиме, буквално правим експлози. Мисля, че е време да тесваме меча, обаче като натисна десен бутон, ние ще направим черна дупка, която най-вероятно ще погълне всичко. 3, 2, 1. What? Буквално спалнахме черна... What? И черната дупка спалва експириенс? Добре, сега ще убие крипъра. Аз нямам думи! Това дали ще проработи срещу дракона? Това трябва да го сейвнем и да го тестваме срещу дракона със сигурност. Добре, окей, какво още ще ни трябва? Какво още ще ни трябва? Мисля, че ни остават само диамантените неща. То буквално не остана, какво ще да правим. След това, естествено, трябва да отидем до Нендър да си вземем Ендър перли. И също Блейз Родове, но не мисля, че това ще е проблем за нас. Правиме си диамантена кирка, брадва и един меч. Така, слагаме отново анвилите и нека видим. Получаваме брадата, мечът и също кирката. Ето я тук. Добре, това вече би трябвало да бъде възможно най-OP нещото, което може да имаме. Така, този крипър още е тук. Аз нямам думи, тя просто е безкрайна черна дупка. Оле, аз наистина не знам какво да кажа. Това дали ще уантапне дракона? Добре, десемото на брадата ще направи експлодиране
плюс, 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 което предполагам означава огромна експлозия. Нека тестваме тук. 3, 2, 1. Готови ли сте? Нека да правим сега. Бом! Добре, може би трябва да се пробва върху... О! Чакай, това не ми направи демидж? Добре, не чупим скирката, мисля, че го разбрах. Това щупи целият чънк. Но знаете ли какво? Това всъщност ми помогна. Това просто мога да направя то така, да видя къде има диаманти и просто сега да падна долу. И да си обърна всичките диаманти. Аз нямам думи. Обожавам Майнкрафт вече. Наистина, когато игра такива модове, това ми е най-любимата игра. Хора, ако искате следващия мод да бъде мод, в който ни е уникално трудно и да викнеме още някой, нека се опитаме да стигнем колко лайка. Нека се опитаме да стигнем 3000 лайка и ще викнеме Терейка за някой супер труден мод. Добре, аз ще се кача нагоре. Мисля, че не ми трябва повече тук. Така. Мерси. Не беше много трудно. Така, правя си още един крафтинг тейбъл. И мисля, че е време да си направим фул броня. Така, вече имаме фул броня. Направя една кирка и също брадва. За да ми е по-лесно чупането, защото в момента имам леки проблеми с чупането на неща. И нека видим какво ни трябва. Още не сме тествали меча между другото. Добре. Със сигурност лан тапва. Това май го разбрах. Така. Да, окей. О, по дяволите. Спамва. Спамва си истинска лава. И Earth Bendва. Какво означава това? Буквално просто ни спамва диаманти. Окей, това изглежда добре. Така, нека си направим една кофа. И нека изберем кои ще са айтемите, които ще използваме. Така, силно ще ни трябва стол меча, той мисля, че е най-опи нещо от всичко. И също диамантения, защото той one-tap-а. А за чупането, мисля, че ще изберем най-опито, естествено. Ще изберем диамантената кирка и експлодиращата плюс-плюс брадва. Окей, вече съм доволен. Мисля, че остава само едно нещо. Нека отиваме надолу. Така, сега искам само да намеря къде има лава. Къде има лава? Къде? Има лава! Така, ако може, малко лава за мен. Няма как някъде тук да няма никаква лава. Добре, аз наистина вече не знам къде съм. Аз буквално се изгубих, толкова много трошене. Да, ще трябва да ям също. Добре, ти беше досаден. Защо изобщо се пробва? Аз мисля, че ще пробвам гърменето на брадата. Да, окей. Добре, къде искам да отида? Първо, бих искал да отида ето тук и да си взема малко вода. Мерси. Сега! О, тук виждаме лава, но май е само едно блокче. Вижте, трябва ми само някоя пещера и след това няма да труша дори. Просто искам място, където може би мога да мера лава. Това изглежда като място. Добре. О, тук има много вода. Окей, там видях ли лава? Не. О, тук има лава, но не ми стига. О, да! Да, това е лавата, която търсих! Буквално обикалях 2 минути. И най-накрая намерих рандом. Пуф, лава. О, не, това трябва да го видя от високо. Да, буквално изглеждаше като най-страшното нещо. Окей, добре. Ти, ако може, гръмни. Мерси. Добре. Даже май имаше майншафт тук. Да, там има майншафт. Видях дървото. Окей, добре. Сега, мисля, че тук без проблеми можем да направим нашия портал. Само, че ще ми трябва и флинт, защото нямаме запалка. Ако може. А, мерси. Така, толкова беше лесно. Бам. И така. Сега просто идваме тук. Правим ето така. Бам. И мисля, че сме готови да си направим нашият портал. Не! Аз съм олигофрен. Така, мерси. Бам, нали си щупих портала? Аз май тук що си щупих портала. Знаеш какво? Не ми пука. Дай ми малко вода, мерси. И мисля, че току-що, буквално най-вероятно. О, не, аз наистина си потруших половината портала. Аз съм от умните, знаете ли? И се разкарай! Така, бам и бам. Знаете ли какво? Виж, от сте много готини. Ай, я потъвайте в лава, мерси. Така, запалваме портала и е време да намерим нашите ендерперли и блейзродове, за да убием дракона. Така, не мисля, че това ще бъде много трудно за нас. И аз тук ще си чупих портала, нали? Аз съм от доста умните, знаете ли какво? Всъщност, може би е добра идея да си почупя недър портала. Ти се разкарай, защото ще те размажа. Добре, искаш да го направим така? Оле, аз нямам думи. Оле, ти наистина искаш да умреш? А така, просто долу, мразя гастове, наистина, мразя гастове. Добре, така, и сега, нека намерим нашият башчан или фортрес. Двете не бих отказал. Червена гора, хелло. О, не, о, не. Добре, в лава не трябва влизаме. Това е сигурност. Това трябва да го знам. Така. О, хелло! Добре, намерихме това, което ни трябваше. И аз трябва обаче да дойда
Ето тук. Оп, Аре бе. Добре. Знаеш какво? Утреши го, но няма значение. Така, сега почти съм сигурен, че кое ви лантапваше? Къде ми е меча? Добре, окей, ела ми. Аре бе, не кай, че ще умра. Така, мерси. Памвайте се още. Или пък, ето там. Да, ето тук и по-добре. Хелоу. Така, бам. Е, не, как ще падне долу? Леле, мрази тази игра. Или пък, просто, чакайте малко. Имам топ идея. Просто ще сложа черната дупка и автоматично ще си ги убила. Това не е ли топ идея? Това не е ли топ план просто? Има ли как това да не работи? Най-общото нещо, което виждам да може да стане. Да, вече виждам пигмените как летят. Не, аз съм пълен олигофрен. Щупих! Аз не може, наистина съм толкова малумен. Просто умри. Наистина, просто ела тук. Поне дай ми едно. Да, трънки. Трябва да намеря ново. Добре, явно ще трябва да дойдем тук. И съм сигурен, че не мога да спамват, като няма пот под тях. Така, ето, ето ти просто черна дупка. Ела в черната дупка. Хо-хо-хо, айде, елате ми двамата, приятели. Мисля, че направих безкрайна ферма тук. Е, приятелю, елан сам. Време за смърт. Добре, защо не ми дава Blazerodове още? Добре, така, трябваше да го махна. Мисля, че просто няма да не е Blazerod, когато ги убива то. А сега ти защо отиваш на там, бе? О, не го щупих, нали? Добре, окей. О, аз нямам думи. Аз наистина нямам правя това. Окей, сега. Ела просто и умри. Умри! Така, оп! Окей, добре. Първи Blazerod, let's go. Бам, мерси. Така, умрете. Добре, вече има още един. Сега ти защо, как успя да отидеш там? Добре. Окей, още един, вече има три Blazerod-а. Hello, приятели, виждам, че и тук има. Така, едно, две и три. Мерси, вече имаме четири. Оп, пет всъщност. Така, натам. Умри! Приятелю. А, добре, окей, взехме го по някакъв начин. Дори не знам как. Вече имаме 7 Blazerod-а. Това е предостачно, не искам повече да ви виждам. Не, няма да го чупа всъщност. Така, може да реша да се върна. Така, сега имам си координатите. Ако се наложи, така. И мисля, че потеглям. Чао, чао. Така, искам да намеря просто синия гора сега. Казах синия, не червена. Или пък Bastion. Не, занимава ли ви се с Bastion? Не, наистина не ми се занимава с Bastion. А, честита нова година. Hello. Сега, истинският въпрос обаче. Не, няма как да ми кажеш, че има още един фортрес тук. Аз се отказвам. Аз наистина се отказвам. Не ми трябва още фортреси. Но не може да ми кажеш, че само това е синята гора. И там има щупен недър портал. Hello, така. Виждаме още един башен и синя гора. Ме стреляш бавно. В този башен, знаете ли какво? Че искам ти да умреш. Така, мерси. Торо, този башен всъщност е лесен. Мисля, че искам да го направя. А, добре. Мисля, че спомням как се правеше. Така, слизам тук. Дам, не ми трябва златни обувки. Сам, бам, бам, бам. Чем напред. Добре. Слизам два пъти надолу. О, не. My bad. И чупим. Ето това. Окей, добре. Така, не слизаме тук. Окей, добре. И сега нека щупиме това. И сега вече ще дойдат, нали? Ако не се лъжат, точно така работеше. Ще дойдат ли, приятели? Добре, окей, започнаха да се съберат. Да, точно така работеше, както си мислих. Добре, обаче ми се стори, че дойде и малък мук. Има ли малък мук? А, има малък мук. Добре, знаете ли какво? Ето ви злато. Така, ето ви още злато. О, окей, вече виждаме ендърперли. Let's go. Така, ако може да ми дадеш малко ендърперли. Ето тези, които виждам тук. Така, дай ми ги насам. Дай ми ги насам. 4 ендърперли, let's go! Добре, лека по лека стигаме до там. О, вече имаме 9? Добре, окей, аз спирам да гледам за 2 минути и вече събираме супер много ендърперли. Let's go! Така, имате още доста злато трейдата, така че давайте макс. Аз ще си покапвам още малко кубети, докато ви гледам. Така, давайте. Също ще ни трябва и паяжина. Вече имаме 3 паяжина, добре, предостатъчно. Не! О, тук ще щупих с грешната кирка. Нямам идея какво направих. О не, не знам дали бъгнах играта. Дали не крашна. О не, какво направих? Щупих скирката, която чупи чанкове. Какво направих? И то щупих два бока. Кажи ми, че... Чакай. О не. Така, не го щупих на креатив. Не знам какво да направя, иначе надявам се наистина да не щупи чанка. Това беше много тежък мисклик. Но буквално ме беше тъкнал в... О не. Добре, окей. Мисля, че няма да щупи чанка. Доволен съм, имаме 11 ендърперли. Нека просто по-бързо да ми ги дай да си тръгвам, защото вече изкукуригвам. Вече изкукуригвам, наистина. Не знаеш какво, тази кирка ще я преместя. Не искам да е в инвентара ми. Ще мога да ще щупа още нещо и след това ще щупа мен. 13. Добре, тръгваме ли си? Знаете ли какво? Напълно вярвам, че ще ни стигнат. Не искам повече, наистина, не искам да съм тук. Просто не харесвам това място. Имате време, докато си направя портала, може би. Правим го тук, Миха.
така, запавам. Окей, добре, знаете ли какво? Ще дойда само да видя какво има още. Мисля, че няма нищо. Знаете ли какво спреше? Така? О, да. Да, мисля, че така е. Така е супер. Каквото е станало, е станало. Каквото е било, е било. От мен, чао, чао. Изобщо не съм лош човек. Хора, още малко. Вие и аз ще също. И то, пройте го. О! Какво? Няма шанс! Няма шанс! Тук още да ни спална в спалнер. И то за какво? За зомбита? Аз нямам думи. Какъв ни е късмета? Добре, знаете ли какво? Така. Единствено до сега не ме е спалнало в Стронгхолда, междуто. Това може би трябва да стане някой ден. Това ще бъде готино. О, не. Ние сме в океан. Добре, няма проблеми. Правиме Eye Offender. Нека видим на къде трябва да им. Натам. Няма проблеми. А, и вече се чупи още от първото. Супер. Тя, ако може да ме не минавам през това. Добре, нека да станем тук. И върлям пак още напред. Добре, това няма да се чупи. Ей, дай ми го. Мерси. Дълфинът дойде да ни помага, но няма да ми трябва, защото продължавам напред. Добре, достатъчно ли напред да отидохме? Нека видим. Не, още напред. Окей. Добре, нека видим. Тук вече достатъчно ли? Да, окей, вече ни връща назад. Въпросът къде е? Или още назад? О, добре. Някъде тук е. Нека е посредата между това разстояние, което изминахме. Така, нека видим. Ето тук. Още натам, добре. Ха, добре. Намерихме точното място. Така, бам, бам. Ако може. Аре, няма ли как така? Ето, така, надолу. Бам. Нека видим. Бавно, славно. Пък чакай малко, аз съм много тъп. Защо просто не използваме? Ето тази брадва. Това би помогнало, мисля. Нека видим. Така ли се правеше? О, да. Падна. Окей, добре. Това е достатъчно. Нека видим. А? Явно водата го спи. Добре, не искам вода. Тази вода. Спрете водата. Водата. Добре, окей. Добре. Окей, пуснахме го. Нека видим. Така, сега това ще стигна ли додолу? Не стигна достатъчно надолу, аз се отказвам. Наистина, аз се отказвам. Просто така, тръгваме надолу. Още ни остава. Вече сме на минус 30. Добре се. О! Точно тя каза, всеки момент трябва да го намерим. Така, буквално ако не го бяхме намерили веднага, ще означава, че го няма. Имаме врата тук. Нека видим първо насам. Добре, намерихме го толкова бързо. Аз нямам думи. Има предостатъчно. Добре, знаете ли какво? Дори няма се. Или айде, айде, ще сложа легло за всеки случай. Така, слагаме си легло. И нека. Просто отиваме да правим този дракон, защото ми омръзна. Вие пройте кубети. Суиткорн. Така, толкова ми беше лесно. Добре, така. Заставам тук. Къде ми е брадвата? Къде ми е гърмежната брадва? И правя така. Добре, качвам се там. И правя така. Добре, толкова ми е трудно. Катираме на другото място. И правим така. Добре, аз даже мога да се катеря с брадвата. Пам. Добре. И знаете ли какво? Преди ще чупа всичките портали, искам да пробвам най-важното нещо, което искаме да пробваме в началото. Съдам черната дупка и нека име. Дракона ще бъде ли дръпнат от черната дупка? Ендърмейт силност бива дръпнати. Добре. Ако не е. Драконе, ела насам! Ела, драконе, насам! Знаеш, че го искаш! Хо-хо-хо, ферма за ендерперли! Добре, дракона май не можем да го дръпнем. Така, бам! Добре, защото тук ще си щупих бронята просто използване на експлозията. Аз нямам думи, буквално си щупих 90% от бронята. И дракона отиде. При черната дупка стана ли нещо? Явно не му прави нищо. Добре, няма проблеми. Остана само още едно. И чупиме всички кристали и аз буквално останах без броня. Окей, няма значение, не ми трябва броня за да те убия. А, what? О, не, заради черната дупка не може да пържа ли? Не, какво? Ще трябва просто да го гърмя? О, с експлозията му направих толкова много демидж. Май така ще стане, май просто го убия с експлозията. О, не, това беше прекалено много експлозия. Сега ще го таймна. Едно, смишка във въздуха. Смишка във въздуха, две, едно, сега. О, не, убихме дракона така. Но той не може да пърже. О, не. Черната дупка, какво направихме, ако сложа нова? О, не. Не, дракона не може. Не може да убием дракона. Не, ние го убихме. Не може да избяга. Това ли беше? Черната дупка прецека плана. Дракона няма как да пържем с черна дупка. Окей, ако го вкараме в къп. Ако направя че така и му сложа черно. Аз нямам думи, хора. Просто пройте кубети. Биткоин, защото са брутални. И се абонирайте и лайкнете това видео. А сега ви казвам от мен. Чао, чао. О, мразя Майнкрафт.